Реалността е сурова. През 2026 година, докато производителите бързат да пускат нови технологии и да спазват все по-строгите разпоредби за емисиите, нещо се разпада в веригата за качество. Днес ще разкрия точно кои пикапи попадат в тази категория и защо трябва да ги избягвате. Някои от тези проблеми са дребни неприятности, които в крайна сметка ще бъдат отстранени. Други са истински бедствия, които биха могли да превърнат инвестицията ви от $60 000 в превозно средство, което никой не иска. Това не е спекулация. Базира се на реални данни за собственици, доклади от независими сервизи и документирани модели на повреди. Ако обмисляте да си купите нов пикап тази година, трябва да чуете това до край. Номер 12. Nissan Frontier 2026 с 3,8 литров двигател. Това е най-малкият проблем в целия списък, но го включвам, защото е постоянен и засяга всеки нов Frontier без изключение. 3,8 литровият V6 двигател, който Nissan избра за това поколение, има скърцане, което се появява след около 1600 км шофиране. Звукът е отличителен. Той е висок, метален и идва от областта на ремъка на спомагателните устройства. Nissan обвинява охлаждащата течност, казвайки, че някои собственици използват грешна спецификация. Собствениците обвиняват лошо обмисления дизайн на ролката, който позволява твърде много вибрации. Ясно е, че Nissan е знаел за това преди пускането на пазара, защото почти всеки нов Frontier издава абсолютно същия звук на едно и също разстояние. Проблемът не е изолиран дефект на партидата. Това е конструктивен недостатък. Добрата новина е, че скърцането е най-вече раздразнение, а не индикатор за предстояща повреда. Лошата новина е, че идва и си отива без някакъв предвидим модел. В някои месеци е там, в други е напълно безшумно. Nissan пусна софтуерна актуализация, която уж го поправя, но собствениците съобщават, че не го прави. Това е вид дребен проблем, който вероятно никога няма да бъде напълно решен и вероятно ще ви преследва през целия живот на автомобила. Това не е причина да не купувате, но е причина да обмислите цената. Сега, преди да ви покажем номер 11, който включва един от най-продаваните пикапи на пазара и нова двигателна система, която силно разтърсва автомобилите на собствениците си, трябва да спомена нещо. Всичко, което ви показвам в това видео, е само една глава от много по-голям архив, който съставих и организирах на нашия уебсайт, наречен Гаражни тайни. Това е основно пълен архив от записи, механични сигнали и индустриални тайни, които дилърите предпочитат да пазят скрити. Там ви учим на всички истински трикове, за да спестите много пари от ремонти, как да избегнете закупуването на автомобили с фатални конструктивни недостатъци и, най-важното, как да диагностицирате проблеми преди изтичане на гаранцията, така че сервизите да не ви измамят или да ви таксуват цяло състояние. В момента има специална възможност да получите достъп до него. Ще намерите директния линк по-долу в описанието и QR код на екрана точно сега за незабавен достъп. Това е останалата част от скрития архив, който производителите не искат да видите. Но нека се върнем към номер 11, защото това, което открихме за тази технология на Ford, е революционно. Номер 11 Ford F-150 от 2026 година с 2.7 EcoBoost двигател. Ford представи нов 2.7 литров турбодвигател, който трябваше да осигурява V8 мощност с ефективност на малък двигател. Това, което се случи, е, че турбото редовно прегрява при тегляне в горещо време. Собствениците, теглещи значителни товари в топло време, съобщават, че двигателят губи мощност, защото автоматично преминава в режим на термична защита. Когато това се случи, губите приблизително 60 конски сили. Това означава, че теглителният ви капацитет спада драстично в точния момент, в който ви е необходим. Ford казва, че това е нормално поведение. Собствениците казват, че не трябва да купуват двигател, който не може да се справи с това, което твърди. При очакваните условия. Това доведе до множество доклади във форумите за F-150, където хората казват, че са избрали грешен двигател. Проблемът е, че повечето хора не осъзнават това, докато не започнат да теглят в жегата. В този момент е твърде късно. Това е един от онези проблеми, които се появяват едва при реална употреба,
поради което е трябвало да бъде открит преди пускането на пазара. Номер 10. Chevrolet Silverado от 2026 година с 5.3 литров двигател EcoSpark. Chevrolet преработи базовия бензинов двигател на Silverado и избра да въведе нова концепция, наречена EcoSpark, която деактивира цилиндрите при леко натоварване, за да подобри разхода на гориво. Теорията беше добра. Изпълнението беше катастрофално. Системата деактивира цилиндрите толкова агресивно, че в някои случаи деактивира повече цилиндри от предвиденото, оставяйки двигателя да работи в 3-цилиндров режим, когато би трябвало да бъде в 4 или 5-цилиндров режим. Собствениците съобщават, че двигателят се тресе осезаемо, когато това се случи. Най-лошият проблем е, че понякога системата не може да реактивира всички цилиндри едновременно, което води до непоследователно запалване на цилиндър. Това причинява чукащ шум, който плаши собствениците. Chevrolet издаде актуализации на софтуера. Собствениците казват, че проблемът продължава. Това е фундаментален софтуерен недостатък, който вероятно ще изисква пълно препрограмиране на модула за управление на двигателя. Вероятно в крайна сметка ще бъде поправен, но междувременно хиляди собственици на Silverado шофират превозни средства, които не се държат нормално. Номер 9. RAM 1500 от 2026 година с нова 8-степенна скоростна кутия. RAM решиха да сменят трансмисията в базовия 1500 от 5-степенна автоматична на 8-степенна. Това, което се случи, е, че новата трансмисия има фундаментален софтуерен дефект. По време на нормално ускорение от място, понякога прескача 2 предавки вместо една. Това означава, че преминавате от първа на трета, без да преминавате през втора. Резултатът е много рязко превключване, което разтърсва цялото превозно средство. Това се случва на случаен принцип. Понякога се случва при първото ускорение за деня. Понякога изобщо не се случва. Случайността на проблема го прави особено разочароващ, защото е трудно да се диагностицира. Собствениците карат автомобилите си в сервизни центрове и проблемът не се появява по време на тестовото шофиране. RAM издаде 2 софтуерни актуализации. Собствениците съобщават, че проблемът продължава. Особено досадното е, че RAM не е честна относно разпространението му. Вътрешно те вероятно знаят, че това е софтуерен проблем, а не хардуерен, което означава, че е напълно поправим, което също означава, че е трябвало да бъде поправен преди автомобилите да бъдат продадени. Номер 8. Toyota Tundra Hybrid 2026. Toyota си е спечелила заслужена репутация за надежност. Tundra Hybrid 2026 подлага тази репутация на изпитание. Хибридната система има недостатък в логиката на софтуера за управление на батерията. В много студен климат системата не успява да загрее правилно батерията преди стартиране. Когато двигателят се опита да стартира, батерията е твърде студена, за да осигури достатъчно мощност. Резултатът е много бавен старт или в екстремни случаи пълен неуспех при стартиране. След като автомобилът се затопли, той работи перфектно. Но първоначалният старт е проблематичен. Това не е традиционен зимен проблем, при който всички автомобили се борят с екстремни температури. Това е проблем, специфичен за хибридната система на Тундра. Toyota призна проблема и работи по актуализация, но това не помага на собствениците в студен климат, които го изпитват сега. Тревожното е, че Toyota обикновено е имунизирана срещу този тип софтуерни недостатъци. Фактът, че това се появява в Tundra Hybrid, предполага, че Toyota дава приоритет на времето за пускане на пазара пред валидирането в полеви условия. Номер 7. Dodge Ram 1500 Power Wagon 2026. Dodge напълно преработи Power Wagon и избра нов 6,5 литров V6 двигател с турбокомпресор. Двигателят обещаваше мощност на V8 с подобрена ефективност. Проблемът е, че турбокомпресорът е твърде агресивен при определени условия на шофиране. По време на бързо ускорение в топло време, турбокомпресорът се усилва толкова агресивно, че причинява феномен, наречен предварително запалване или детонация на двигателя. Звукът е метален чукащ звук, идващ от под капака. Dodge казва, че е от бензина. Собствениците, които използват 99-октанов бензин на първокласни бензиностанции, казват, че е от двигателя.
Ясно е, че калибрирането на турбото не е било достатъчно валидирано преди пускането на пазара. Dodge е издал софтуерни актуализации, които намаляват турбокомпресора при определени условия. Собствениците съобщават, че проблемът продължава. Това е един от случаите, в които ще ви е необходим много високооктанов бензин, за да избегнете проблема. Но не би трябвало да е необходимо да купувате първокласен бензин в превозно средство, което не е специално проектирано да го изисква. Глава 2. Номер 6. Ford F250 Super Duty Diesel 2026 година. Ford представи нова 10-степенна скоростна кутия за дизела Super Duty. Трансмисията е по-плавна при нормални смени, което е отлично. Проблемът е, че при рязко ускорение по време на тегляне, понякога трансмисията не успява да превключи на правилната предавка в правилния момент. Това води до забавяне в реакцията на двигателя, което е особено проблематично при опит за тегляне нагоре по наклон. Трансмисията знае къде трябва да бъде, но не достига до там с необходимата скорост. Ford казва, че това е проблем с калибрирането, който ще бъде решен с софтуер. Собствениците казват, че това е хардуерен проблем в системата за контрол на налягането в трансмисията. По-тревожното е, че Ford очевидно е знаел за този проблем преди пускането му на пазара, защото има много специфични модели за това кога се появява. Това предполага, че Ford вероятно е провел тестове, които биха разкрили това, което означава, че са го пуснали на пазара така или иначе. Това е съзнателно корпоративно решение да се пусне на пазара автомобил с известен дефект. Номер 5. GMC Sierra Denali 2026. GMC позиционира Sierra Denali като луксозния автомобил от висок клас в сегмента. Това, което получавате, е луксозен автомобил, изпълнен с проблеми с надежността. Основният от тях е свързан с трансмисионната система. Sierra Denali използва същата базова трансмисия, като Silverado, но е калибрирана малко по-различно, за да осигури по-плавно превключване. Проблемът е, че това различно калибриране води до феномен, наречен флаш на трансмисията, при който трансмисията за кратко се обороти по време на превключване, карайки двигателя да се обороти, без реално да се сменят предавките. Това се случва предимно по време на превключване надолу, когато двигателят е под натоварване. Собствениците съобщават, че е много забележимо и обезпокоително. GMC издаде 2 актуализации на софтуера. Проблемът продължава. Особено разочароващото е, че собствениците са платили премия за нивото на Denali специално заради обещанието за по-добро изживяване при шофиране. Това, което са получили, е по-лошо изживяване при шофиране от базовия Silverado. Източникът на тази неизправност в модула за управление на трансмисията през 2026 година се крие в лошата синхронизация между маслената помпа с променлив работен обем и соленоидите с линейно налягане. При превключване на по-ниска предавка под товар, компютърът забавя потока на хидравличната течност с части от секундата, което води до изключване на пакетите съединители преди следващата предавка да бъде напълно включена. Тази липса на моментално налягане генерира моментно приплъзване, което повишава оборотите на двигателя и преждевременно износва фрикционните ленти. С течение на времето това непрекъснато приплъзване замърсява трансмисионното масло с метални частици, които в крайна сметка запушват фините канали в тялото на клапаните, превръщайки досадното потрепване в сериозна повреда, която изисква пълна подмяна на трансмисията. Номер 4. Lincoln F-Series 2026. Lincoln представи отново F-Series като свой луксозен автомобил от премиум клас. Основният проблем е, че в цялата електрическа система има проблеми с свързаността, които водят до периодични повреди. Екранът на инфотеймънта редовно замръзва. Камерите за задно виждане работят непостоянно. Звуковата система понякога се поврежда. Климатикът понякога не реагира. Тревожно е, че нито един от тези проблеми не е достатъчно постоянен, за да бъде лесно диагностициран. Те се случват случайно. Един собственик на Линкълн съобщи, че централното заключване се е повредило по време на шофиране по магистрала, оставяйки всички врати отключени. Това е значителен недостатък в сигурността. Линкълн признава софтуерни проблеми, но казва, че
те изискват множество актуализации, за да бъдат решени. Собствениците чакат тези актуализации да пристигнат. Ясно е, че Линкълн пусна този автомобил с непълна софтуерна валидация. Коренът на този електронен хаос през 2026 година се крие във вътрешната мрежова архитектура на автомобила, която претоварва мултиплексираната комуникационна шина, като споделя сигнали от комфортните модули с сензорите за активна безопасност. Липсата на добре изолирано електрическо заземяване на шасито причинява периодични спадове на напрежението, които нулират контролерите на вратите и произволно рестартират централния дисплей. Техниците в дилърите не са в състояние да възпроизведат неизправностите в сервиза, защото кодовете за грешки на компютъра се изчистват автоматично при изключване на двигателя. Тази липса на зрялост в разработването на софтуер не само подкопава луксозното изживяване, обещано от американския автомобилен производител, но и излага пътниците на необичайни рискове поради неизправни ключалки на вратите и системи за подпомагане на водача. Номер 3. Chevrolet Silverado HD 2026. Silverado HD е сериозен работен кон, проектиран за тежки превози. Проблемът е, че стандартната 10-степенна трансмисия Allison има дефект в управляващата си електроника, който понякога причинява толкова груби превключвания, че могат да счупят компоненти в товарния отсек. Собствениците, превозващи тежки товари, съобщават за предмети в отсека, които се разхлабват от закрепванията им поради рязкото превключване. Още по-лошо, при тежко тегляне в горещо време, трансмисията понякога преминава в режим на термична защита без предупреждение. Когато това се случи, трансмисията остава на фиксирана предавка, докато се охлади. Един собственик съобщи, че неговият Silverado HD е заседнал на предавка, докато е шофирал по магистрала. Не е могъл да превключи, което го е принудило да намали скоростта. Това е чист дефект, свързан с безопасността. Allison казва, че проблемът е в калибрирането на двигателя на GM. General Motors казва, че това е проблем на Allison. Междувременно, собствениците са заседнали с превозно средство, което не се представя както е рекламирано. Повредата на тежкотоварната 10-степенна трансмисия през 2026 година проистича от дефект в алгоритъма за изчисляване на въртящия момент на модула за управление на двигателя. При тегляне на многотонни ремаркета по стръмни наклони, системата не успява да интерпретира точно действителното натоварване на задния мост, изпращайки сигнал за прекомерно хидравлично налягане към съединителите за превключване, което води до грубо и неконтролирано зацепване. Освен това, активирането на режима на термична защита при високи температури се дължи на местоположението на допълнителния охладител за масло, който не получава достатъчно свеж въздушен поток при ниски скорости. Тази комбинация от механични удари и термично блокиране оставя професионалните шофьори изложени на опасни ситуации на открития път, увреждайки репутацията на марката за издръжливост. Номер 2. GMC Sierra HD 2026. GMC рекламира Sierra HD като луксозна алтернатива на Silverado HD. Тук нещата стават криминално лоши. Всички проблеми с трансмисията на Silverado HD съществуват и в Sierra HD. Но GMC добавиха още по-голяма доза тревожност, като включиха активна система за въздушно окачване, която уж осигурява по-добро управление. Системата има недостатък в софтуера си за управление, който кара окачването да блокира неочаквано по време на шофиране. Когато блокира, автомобилът губи цялата си способност да абсорбира удари. Неравност на пътя, която би била абсорбирана от нормално окачване, причинява толкова силен тласък, че може да счупи компоненти. Собствениците съобщават за повреди по колелата, повреди по задното окачване и повреди по карусерията. Всичко това в резултат на тази повреда на окачването. GMC издаде актуализации, които уж поправят това. Собствениците казват, че не работи. Особено тревожно е, че повредата на окачването по време на шофиране е потенциален дефект в безопасността. Ако окачването блокира на завой с висока скорост, може да загубите контрол над автомобила.
Критичният недостатък на това активно пневматично окачване от моделната 2026 година на този полезен автомобил се дължи на софтуерен проблем, който управлява предпазния клапан в задните пневматични пружини. Когато централният компютър получи грешни показания от сензорите за височина на шасито, той затваря каналите за освобождаване на въздух, за да предотврати усещано потъване, като по този начин натоварва въздушните пружини до максималния им капацитет и ефективно трансформира окачването в твърда стоманена щанга. Ударът в дупката в това състояние прехвърля цялата енергия на удара директно към носачите и алуминиевите джанти, причинявайки пукнатини в конструкцията на рамата. Невъзможността за коригиране на този дефект с прости актуализации по въздуха показва, че системата страда от хардуерен недостатък в дизайна, който компрометира стабилността на автомобила при високи скорости. Номер 1. Rivian R-T 2026. Rivian R-T беше представен с голяма помпозност като най-добрият електрически пикап. Това, което се случи през 2026 година, беше кошмар от провален проект. Проблем номер 1 е с системата за управление на батерията, която има множество софтуерни недостатъци, които карат автомобила да губи пробег непредсказуемо. Собствениците съобщават, че индикаторът за пробег показва оставащи 100 мили, но след изминаване на 30 мили автомобилът напълно се изключва. Софтуерът просто не изчислява правилно състоянието на зареждане на батерията. Проблем номер 2 е, че предният електродвигател издава скърцащ шум, който се увеличава с времето. Rivian казва, че това е нормален шум от трансмисията. Собствениците казват, че очевидно е механичен проблем. Проблем номер 3 е, че интегрираната система за зареждане на автомобила не комуникира правилно с обществените зарядни станции. Собствениците се събуждат след нощно зареждане и откриват, че автомобилът никога не се е зареждал. Проблем номер 4 е по-сериозен. Регенеративната спирачна система понякога се поврежда, оставяйки автомобила само с фрикционни спирачки. В превозно средство с тегло на 2250 кг това е сериозен недостатък в безопасността. Rivian признава тези проблеми, но казва, че за разрешаването им ще са необходими многофазни актуализации на софтуера. Междувременно собствениците, които са платили между 70 000 и 90 000 долара, шофират превозни средства, които по същество не се представят както е рекламирано. R1. Те е уникален пример в този списък за превозно средство, което не би трябвало да се продава, докато тези проблеми не бъдат отстранени. Това не е просто досадно. То е опасно. Повредата на този висок клас електрически пикап през 2026 година се утежнява от бързото износване на редукторите в предния двигателен възел, където липсата на подходящ механичен хлабина създава луфт, който води до металното скърцане, за което съобщават потребителите. От страна на компютъра, алгоритъмът за оценка на енергията игнорира влиянието на околната температура върху химията на клетките, изчислявайки пробега въз основа на идеални параметри, които не се срещат в реални условия. Освен това, внезапното изключване на регенеративното спиране принуждава механичната дискова система да спре повече от 3 тона тегло без помощта на двигателната спирачка, което води до екстремна термична умора в накладките, която удвоява аварийния спирачен път и обезсилва предложението за безопасност на тази платформа. Тези 12 превозни средства представляват ясна закономерност. Производителите дават приоритет на бързото пускане на пазара пред качеството. Те разчитат на софтуер, за да отстранят хардуерните проблеми след факта, че са на лице. В някои случаи те пускат на пазара превозни средства с известни дефекти в безопасността. Ако търсите нов пикап през 2026 година, направете проучване. Не се доверявайте на рекламите. Прочетете какво казват истинските собственици. Изчакайте да се установи история на надежност. Купувайте консервативно. По-добре е парите ви да се похарчат за доказано превозно средство, отколкото за софтуерен кошмар от ново издание. Защото харченето на 60 или 80 хиляди долара за подвижен смъртоносен капан е грешка, която никой не бива да прави поради липса на информация. Ако не искате да бъдете опитно зайче на марките или да се окажете заседнали с дефектен автомобил през 2026 година,
трябва да поемете контрол. Не забравяйте, че този списък с 12 пикапа е само върхът на айсберга на това, което сме ви подготвили в Garage Secrets. Влезте сега, като сканирате QR-кода на екрана си или щракнете върху връзката в описанието по-долу. Ще ви предоставим директен достъп до общността и архивите, където стъпка по стъпка отстраняваме всеки фабричен дефект, разкривайки кодовете за грешки, скрити от марките и най-добрите алтернативни покупки, които наистина си заслужават всяка стотинка. Спрете да рискувате спестяванията си и се научете да пазарувате разумно. Пълна регистрация ви очаква в Garage Secrets. Ще се видим вътре.